Колко струва кафе, вода, вино или уиски на борда на една от най-популярните круизни компании в света – Коста? Има ли смисъл да се купува пакет напитки? И каква е цената на различните видове пакети напитки? Какво включват и защо, ако решите да ги закупите, трябва да ги закупят всички пасажери, които пътуват в една и съща каюта или са резервирали круиза си заедно? Гледайте! Една от постоянните теми преди резервацията на всеки круиз е дали да се закупи пакет напитки или не. Много често хората го наричат пакет алкохол. Аз трябва да ви кажа, че това е пакет напитки, не е само алкохол. На повечето круизи в тъй наречения All Inclusive не влиза не само алкохола, но не влиза нищо друго, освен вода и чай и кафе, като чаят и кафето понякога са налични само на закуска и в следобедните часове. Например, на този кораб е точно така. Кафе е безплатно за хората, които нямат пакет напитки. Има от машина само сутрин в часовете за закуска и следобед в часовете там за следобедно похапване. Ако искате да пиете безалкохолни напитки, ако искате да пиете чай, еспресо и питиета, които обичате, непременно проверете какви са пакетите с алкохол на съответния круиз и аз горещо ви съветвам да си ги закупите. Ние имаме такъв пакет, той не е толкова скъп на този кораб, той е 35 евро на човек на ден. Цените на напитките на кораба са такива, че дори да нямате пакета, за един ден 35 евро ще ги дадете за няколко кафета, няколко безалкохолни и едно-две питиета вечер или 5-6 там неща общо за целия ден. Първо да видим какви са цените на основните напитки на борда, за да имате представа колко ще ви струват те, без да си закупувате пакет. После ще ви покажа цените на различните пакети с напитки, както и какво включва всеки от тях. Надявам се, че така ще придобиете ясна представа и ще направите по-лесно своя избор с пакет или без пакет напитки да тръгнете на следващия си круиз. Особено ако той е с италианската компания Коста. Кафето е 2,20 евро, капучиното струва 3, чаят е по 3,10, чаша вода е 1 евро. Ще попитате защо трябва да се плаща водата, при положение, че би трябвало да е безплатно включена в круиза. Да, има безплатна вода на борда, но тя се налива само от машините в бюфета. Пълненето на бутилки там е забранено. По всички барове, ресторанти и фоайета машини за вода няма и водата се поръчва срещу заплащане. Бутилките вода по половин и 1 литър струват съответно по 2,20 и 3,50 евро. Продължаваме с безалкохолните напитки. Популярните газирани са по 3,70 евро. Плодовите сокове са между 3 и 6 евро. Наливната бира е по 4,70 малката и 6,10 голямата, а тази в бутилките струва от 4 до 7,70 евро. Към всички тези цени на борда се добавят 15% сервис или такса обслужване, така че всъщност цените са по-високи с 15%. Когато се закупи пакет напитки, тези 15% не се начисляват, но да се върнем към менюто. За любителите на виното на борда се предлага наливно вино на чаша срещу 5,70 евро, а също и вино в бутилка, чиято цена започва от 25 евро и 50 цента. Просеко и шампанско има от 38 евро за бутилка нагоре. Популярните алкохолни коктейли струват по 7,30 и 9,30 евро, макар че има и по-скъпи. Хубавото е, че много от коктейлите се предлагат и в безалкохолни версии. Например, има мохито зеро, кайпириня, кайпироска зеро и други. Популярните алкохолни напитки са на различни цени, в зависимост от марката, а количеството им е 40 мл, а не както у нас е прието да се налива по 50 мл. Виждаме, че уискито варира от 6,70 до 17 евро, текилата е 6,70, водката стига до 10,30. Сега да видим какви видове пакети с напитки има на борда и на какви цени. Най-евтиният е My Drinks. По принцип струва 42 евро на човек на ден, но в момента е намален. Ние имахме още една допълнителна отстъпка като редовни пасажери на компанията и го взехме за 35 евро на човек на ден. Този пакет включва наливна бира и вино, както и богата селекция от коктейли и чисти алкохолни напитки, огромно разнообразие от кафета, газирани напитки и плодови сокове. Пакетът не включва премиум алкохол и напитките от мини-бара в стаята. Следващият пакет е My Drinks Plus.
Цената му е 57 евро на ден на човек. В него, както виждате, вече влиза премиум алкохол, влизат коктейли с премиум алкохол, различни видове бутилирана бира, както и напитките от мини-бара. My Soft Drinks е безалкохолен пакет на цена от 27 евро на човек на ден, но както виждате в него отново не влизат напитките от мини-бара. Има детски пакет напитки My Drinks Young на цена от 19 евро. И сега едно много важно уточнение. Пакетите с напитки не могат да бъдат споделяни. Те трябва да бъдат закупени от всички гости от една и съща кабина, от една и съща резервация на круиза или от всички, които пътуват на този круиз заедно. Ако гостите злоупотребяват с пакета напитки, като предлагат напитки на хора, които не са си закупили пакет, компанията Коста ще отмени техния пакет. Такива са правилата. И така, имате ли нужда от пакет напитки или ще поръчвате на място? Това си е ваше решение. Надявам се, че все пак внесох малко яснота и направих вашия избор по-лесен. Гледайте и другите видеа за круизи в моя канал.